Здравейте, здравейте, аз съм Панда Шеф и днес сме на кулинарно приключение. Ще оценим дали славата на Макавали е заслужена. Насочили сме се към Макавали, на емблематичната алея Първа сме в момента. Идеята е да отидем и да проверим място, което съчетава същевременно приятна атмосфера, но и хубава и вкусна храна. Нещата, които ни вълнуват, това са обслужването, цена, качество и, разбира се, Негово величество, вкусът. Това, което забелязваме, менюто е достатъчно богато. По-богато, то си направо като са 3 ресторанта. Единия може да е съвсем спокойно рибен, другия да е барбекю, а третия да е паста и ризото. Буквално, ако трябва да ютилизираме цялото това меню в една кухня, аз бих предположил, че кухнята е половината Макавали. Толкова сме симпатични, че в момента, в който седнахме в Макавали, дойде една пчеличка да ни боцне. Това, което си поръчахме, са паста карабонара, пържена цаца, пене с телешка наденичка и калмари. И до момента наистина. Грилованите калмари са добре овкусени, единственото, което ни липсва, е малко цвят. Сега ще ви издам една тайна за варненско дълголетие. Цаца, бира. Карабонарата е по типично балкански мурафет, с сметанка и естествено нямаме панчета, но пък сметка на това бекона е достатъчно хрупкав. Единствената забележка към пенето е, че сосът ни е прекалено воднист. Като един колоритен истински варненец. Как не се поръчва сметка? Извинете, ще може ли сметката? Станахме достатъчно приятно изненадани от Макавали. Заведението е достатъчно богато от към вкусове, същевременно към атмосфера, тъй като има детски кът за малките, който е на плажа, изнесен, много удобен. Родителите могат да наблюдават постоянно децата си. Храната е задоволяваща. От 4 ястия, които си поръчахме, 3 ни допаднаха страшно много и бяха на добро ниво. Цена, качество, съотношение, мислим, че е на много прилично ниво. За стандарта на града си е доста добре. Бих го препоръчал и на хора, които са home office. Имаме втория етаж, който е по-далеч от шума, съответно по-спокоен, с условия за да си включиш някъде лаптопчето и да си бачкаш примерно целия ден. Много е приятно, така че Панда Шеф дава една прилична оценка за Макавали. Не забравяйте да харесате, да се абонирате и да останете гладни за още.